Има някакъв маратон явно, защото горе е на там сумати народ тичат по моста горе. Явно тако. Днеска е събота. Щях да снимам маратона, ама те избегаха уния, толкова бързо тичат, че вече ги няма. Така. Излизите, разходки днеска, много е готино времето. Само за разходки. Аре, на Витоша ще се видим.